Добър ден! Гледаме спасяването на воблера подарък. Ето го и главния герой. Като излезе главния герой, ще остане само един герой. Явно е поежуващ в същото време. Само да се надява се да обеси наклона. Важно е спасяването на воблер Райан. Нека погледаме малко. Тая мускулатура, чак тук мирише на мускули. И? Колега, как върви? Спасен! Спасен е. Сега ще има ли друга жертва? Човешка. Да. Ало как се овъртел, ако знаеш. Аз ти казах да въртиш. Нека да спрем сега, те пак се приближавам. Добре, пожелайте ми късмет. Беше ми приятно, обичах си живота, но всичко приключва. Това не е могло да се откача. Ето какво се оказа при каша, сега ми че не подсечат. Скоро да те бани. Между другото не снимам, ама нещо гледам. Ако ми ще снимам. Дай го човек. Да го караш така? Не, мога да се умота. Погледни. Бубка. Не, виж само. Погледни. Гледай какво чудо. Иска са лесно, так му е щело да са. Видяхте? Насилие. Ще се видим в съда. Знаете, че вече печела дела. Ма ти още ли снимаш? Да. Ма това първото клипче ли още? Да, усмихнете се за камерата. Това е нашия герой. Само да превържеме и героя ще вземе нещата в своя. Това е нашия герой, който спаси воблер Райан. Добре? Не е добре за теб. Приключваме. Не да приключваш. Виждате тая мускулатура, която след малко ще се стовари върху мен. Добре, кажи чао на колегите от форума. Секунда. Не ми хареса тази работа. Не плюйте пред камерата. Така търсиме рубриката специалиста друг човек, тъй като този ще го ликвидираме.